Здравейте, аз съм Кирил Пенджуров от Elite Boxing България. Гледайте New Level Channel, каналът на столичното метро и заповядайте на нашето бойно шоу, което организираме в зала Arena Армеец София 19.30 24 септември. Елате да ни подкрепите и да се насладите на едно истинско бойно зрелище, битка на шампиони на световно ниво и да подкрепите българския боец Йордан Янков в бойът му за европейска титла.